родна почва. От кого? От Нова телевизия. Само 5 години след първото му издание изобщо в света в Нидерландия през 99-та. През 2004-та, виждате. Друго емблематично лице, да. Друго емблематично лице, което свързваме с Big Brother, Ники Кънчев. Това е реалитито, което може да се каже, че е майка, баща, свако и всичко на реалити предаванията в България. Помните ли как всички се чудихме? Добре, де, кой толкова пък ще гледа някои непознати души в една къща какво правят? Ами оказа се, че цяла България ще ги гледа. Това са точно непознатите, Жори, това е първият сезон. Абсолютно, 20 години по-късно всички знаят, че това е Зара, Нет, Мел, първият победител. Здравко, нашата колежка, Зейнеп. Да, това е колежка, между другото. Няколко култови реплики от сорта на секцът в къщата остана или не остана мираж. Пипи Руда ще те спася. Цяла България знае какво означава това благодарение на Стойка. Гроши, светла му памет. А Big Brother и V-Brother, аз съм категорична, са така брошките, сред брошките на ревера на Нова телевизия. Имаше изключително голяма съпротива в началото, когато тръгваха тези реалитита, защото се казваше, ма какво е това воайорство, как така ние ще гледаме хората. Има, между другото, те са 6 сезона на Big Brother, 4 сезона на Big Brother All Star, има Big Brother Family, но голямата сензация настана през 2006 година. Тогава беше първият V-Brother. Знаменитости, известни хора влизат в къщата. И тогава, между другото, аз имам участие, защото бях част от така наречената тайна инквизиция. И заедно с колегата Борис Ангелов и с Венета Райкова имахме изключителни правомощия. Ние можехме да номинираме. Ние сме номинирали и дори сме гонили хора оттам. След това, в третия сезон Гала, ти имаш особен сантимент и ние, цялото предаване, защото Гала влиза в единствения благотворителен V-Brother, когато с различни каузи се събират около 2 милиона лева, тогава Део печели, а след това пък аз и Николчето срещу мен имаме особен сантимент към V-Brother 2012 година, когато аз специално влязох, за да напиша книга. Защото винаги бях коментирала до този момент отвън, след това написа книга и съм единствения участник, който е написал книга. Николче, ти се представи великолепно. А само да кажем, че тази вечер телевизията излъчва двучасов епизод най-хубавите неща, случили се през различните сезони на Big Brother. Сборен епизод. И мисля, че така наближава момент за още един Big Brother, защото така емблематичен, като фурор беше в телевизията и хората са жадни. Вече колко години не сме гледали Big Brother? Време. Стига сега за сир. Аз винаги съм казвала, да, че тези предавания трябва да се гледат и като микромодел на обществото, защото те са показателни за това, което се случва. Освен Big Brother, вървеше и паралелно Bye Brother, ако се сещате. Аз се сещам и за един много друг култов формат, X-Factor. Формат, който беше машина за звезди и все още е машина за звезди. Не знам, мисля, че 7 сезона изтекоха. 2011 година, първия сезон, си спомням, че Рафи Бохусян спечели. Впоследствие има страшно много звезди, които не спечелиха, но по някакъв начин вече са звезди. Журитата също минаха през много трансформации, а пък дори Дара е част от екипа на X-Factor, от звездите по-скоро на X-Factor. Да, но те излезе точно от там. Просто... И нашата Албена Танева беше част от X-Factor, но там са много звезди. Михайла Маринова, Михайла Филева, Гери Никол, Жана Бергендорф, Наско Колев, Кристиан Луизо, Славин Славчев и Кристиян Костов, който направи кариера и в... Поли Герова, мисля, че беше част от първото жури в първия сезон. Абе, просто всички станаха звезди. Аз си спомням Деси, моята фризьорка, която днес направи това на главата ми, правеше косите. И си спомням една прическа, сето такива хълки, точно на Дара. Тогава, по това време, защото сме в този период и в това време, затова и аз съм така. Сега, ако отидеш на летището, в чудо ще се вият Гал. Има да пишеш... Да, няма да и да Жоре за всеки случай, ти трябва да се разкомплектовам много. И аз и стой тук за всеки случай, а така. Много ми е добре в 90-те. Ей, това е... Чакайте сега, сещам се... Можем да си го правим следващия сезон. Малко ще си го откраднем от време убежище.
и ще се местим в различни времеви периоди. Това е много яко. Да. Ще си крадем всичко от този период и наистина ми е добре, комфортно. Не, общо взето, вечерно време аз нямах търпение да се прибирам вечер в късно, да запускам телевизията наистина, защото преди да започне X-Factor, разбира се, пускаха поредни.